И здравейте, Майнкрафтери, аз съм Mimic Knight и това е EnderGod PvP. И това е един епизод, в който искам да ви кажа, че тъмбулата... И да, сега ме предлагат оферти. Искам да ви кажа, нали, тъмбулата още важи, записвайте се. И скоро прави нова томбула. Пак ще за такъв Pro 4 Unbreaking 3 сет. Само дето ще включим малко повече легенди дарки. Да, после ще говоря с MCMBG за нашата, така да се каже, взаимопомощ. И да. Искам да ви кажа, че също така се местя и гивалъят, нали, след преместването ми, ще включва целия хоум, нали, със се чествате без айтемите. И да, ще включва хоума ми, XP фермата ми, защото имам такава. И това е защото аз не играя чак толкова редовно в EnderGod и... И понеже не играя чак толкова често в EnderGod, мисля да си дам, нали, нещата. Без това вече имам друга база, понеже тази се опитаха да ми я рейднат, но не успяха. Мисля, че е някаква така мизерничка, малка, невзрачна. Но пак е доста ефективна, явно, понеже не можаха да ми я рейднат. И да, иначе ето някаква е. Смисъл, тя е просто най-обикновена база. Но явно доста добре защитена. Защото, ето е как е смисъл. Не е нищо особено. Да се хваля особено много. Нали? База като база. Обсидиан и поля с вода. Клейнато е, нали, навсякъде. А пък ето това там ми е фермата. И не нали, тя е част от къщата все пак. И я включвам също в томбота. Предложете дали искате, нали, кажете ми. Дали да свържа двете постройки. Защото не знам дали бихте искали. И аз поради тази причина не съм ги свързвал. И да. Скоро ще... Нали, пак ги кам. Томбота ще я тегла на... на 20 абоната. Понеже, нали, нямам много субскрайбъри. И да. Надявам се клипчето да ви е харесало, нали. Като изцяло беше заради томбулата, да ви кажа, че още е валидна и да ви се пофукам за новата томбула. Нали, вие после ще се фукате, ако спечелите. Но както е, това е отделна тема. Надявам се да ви е харесал, нали, клипа. Тук някой ще игра на миньор. Скоро мисля да, нали, да почна да снимам на минигейм за Hypixel. Надявам се там да не ми лагва. В смисъл, то не е, че много ми лаги там, де. Ако не снимам, ми върви с по 100 и нещо FPS. Сега малко ми засича, понеже и съм си пуснал да се свалям. И да. Това беше всичко от мен. Аз бях Mimic Knight. Забравих да ви кажа, имам ново скинче. Да. Ето го и него. Имам си ръкавички вече. Обаче виждате, че там се остава жълтата линия. Аз просто няма как да я променя и това е направо sad face. Няма как да променя тази жълтичка линия да се маха, както и на краката ми. Ето. Мисля, че може да се вижда. Да, ето. Ето, виждате просто. Но черепчето отпред на корема ми е синьо. Защото скина съм му променил просто цвета.
И отзад съм си сложил синджирче ето тук на панталончето. Преди нямах. И променил съм и слушалките, ето както виждате сега. Ето виждате ги. Друго нямам промени по скина. И да, това беше всичко от мен. Аз бях Event Night. Коментирайте, харесвайте, абонирайте се, гледайте томбулата в канала ми, нали, проверете си я. Гледайте, записвайте се. Стискам палци на всички ви, да спечелите. И да, това общо взето. Тая вода. Така, буквално сега ще си направя края. И това е всичко от мен. Аз бях Event Night. Там виждате как ми се бъгва всичко. Ето. И да. Това беше всичко от мен. И до скоро. Чао. Yeah. Чао. Вече сериозно. Чао.